de mi. Vișteți sovnică mi. Cogu sunt bucat. Nicu se ne părinte mi, nicu se ne părinte mi. E nicui ne bonge de pări na mai tu nivo. Ще се моля за теб, брат.
плодов станах на смирение. От тъга станах радост. От тъга станах щедрост. От безразличие станах милост. От омраза станах любов. Какво стана? Какво се получи? По-силно? Кръст! Сигурни ли сте? Да! Това е кръста, на който беше разпнат Христос. Неговите крака, това са смирението. Мир, смирение, когато падаме на колене и когато ставаме в молитва, ние сме радостни в радост. А Божиите ръце са щедрост и милост. А над всичко стои любовта Божия. Амин! Виждаме тази пиеза, че Бог може да промени. И Бог Исус Христос отише на кръста точно за тези неща, които имаха страх, които бяха гордост, които имаха тъга, които бяха безразлични, които бяха алчни, които мразиха. И гледаме, че само чрез Святия Дух, ако ставаме да скорени, то може да слага в мир, смирение, радост, милост, щедрост и любов. Амин! В Божието Слово се казва, ние трябва да искаме мир и да имаме мир, който се казва, че Божия мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцето ви и мислите ви в Господа Исуса Христа. Този такъв им трябва да имаме. Ние не трябва да страхуваме изобщо с нищо. Защото нашия Господ ни даде мир, който ще пази сърцата ни и умовете ни. Амин. Смирение. Ние трябва да бъдем смирени, когато сме пред Неговите крака. Ние трябва да бъдем смирени в работните ни места, Амин. В домовете ни, в църквата и там, където отиваш в чужбина, друга държава или когато се прибираш в България, трябва да покажеш смирение и да показва, че Исус не се е възкръснал в живота ти. Амин? Амин. И когато се изправиш вече от молитвата, идва радост в живота ти. Защото Бог взима всяка на тъга, всяка на тъготия, всяка на болест, всяка на нещо. И ти си радостен. И пак казвам, радвайте се. Защото Божието Слово самия се казва, че ние трябва да се радваме. Радвайте се всякога в Господа и пак ще кажа, радвайте се. Това е нашия ден, който трябва да се радваме. Това е денят, който Исус е възкръсал. Ние трябва да се радваме. Утре ще седнем на наши трапези, което не е лошо. Което не е лошо. Има хора, които казват наистина Исус възкресе, но те го казват само с устата им, защото живота им не е променен, не посещават църква, не се е приели Исус Христос за твоя спасител, гледат само светското, съобразяват се с хората, кой какво прави, удуваме и говорим други хора какво са правили или какво не са правили. Те могат да казват, че Исус е възкръснал, но няма промяна в живота им. Но ние, които сме приели Исус Христос, трябва да покажем тази радост. Амин. Трябва да покажем, че Той живее в нас. Амин. Нашите усмивки трябва да светят, защото Божие Слово се казва, че веселото сърце е благотворено лекарство, а уния дух изсушава костите. Разбирате ли? Ние трябва да бъдем радостни и весели, защото нашия Исус Христос дойде, умря и възкръсна за нас. И ние трябва да благодарим за Бог, що ни изпрати тази жертва.
А какви са нашите ръце? Щедрост и милост. Исусовите ръце бяха точно такиви. Щедри и милостиви. Нека да се запитваме нашите ръце да не са такива. Щедри ли са наши деца? Даваме ли? Помагаме ли? Защото има едно слово, което казва, че ако видиш брат си или сестра си, че са голи и не ги храниш и казваш и ти си с мир, нека Бог да те храни, Бог те благослови, а ти не им даваш, грях правиш. Добре. Защото когато си отиваме в България, гледаме хората, че просят, казваме, е, как си каунги, дя каунги да да пап, да преберне в Мария Казани, па мукена от просени и таки, е. Ние веднага почваме да роптаем, вместо да даваме, защото Исус казал, всеки път ще бъдат между вас тази хора. Защото спомняме си, когато Мария беше чупа мирото, най-скъпото миро, което се казваха, че може да се... Да се раздаде на бедните. Продаде? Да се раздаде. И да се дава на бедните. Но Исус е казал, тези хора ще бъдат всеки ден между вас. Тоест, вие им давайте, вие помагайте. Ние трябва да бъдем щедри. И най-вече трябва да имаме любов. Любов, което се казва, че любовта не завижда. Любовта не се гордее. Любовта не търси своето. Няма значение брат ти, сестра ти, какво ти е направил. Няма значение майка ти, баща ти, брат ти, бъцките, дали сте наранени, дали сте обидели. Казва, че любовта не търси своето. Казва, че любовта не се дразни. Любовта не прави кърги и раздори. А любовта обича и на всичко прощава. Ние трябва да имаме тази любов, защото Исус Христос е дошъл на кръста точно за това, с любов за нас на кръста. Ние да имаме тази любов, която Исус имаше. Ние трябва да имаме този дух, който Исус имаше. Семия Той се казваше, че по-хубаво за вас аз да отида е да искам от Отца ми, Утешителят, Святия Дух, защото няма да ви остава сираци. Вижте, няма значение през какво минавате. Исус, много исках да проповядвам тази тема тази вечер, ама няма да стане, защото много учително става. Надявам се утре вечер поне да говоря тази тема, да имам възможност да я говоря. Исус, слизайки в Ерусалим, той знаеше, че ще страда и знаеше, това му бяха последните дни. Последните 5 дена, на седмица, 10 дена, като имаше. И то пак отиде. Имаше още един герой от Библията, който знаеше, че отивайки в Ерусалим, и там при него ще има страдание и окови. И Святия Дух го предупреждаваше. Апостол Павел. Но той пак отиде. Исус, знайки, той отиде на кръста. Заради теб, заради мен, за твоите деца, за твоите внуци, за да може ти днеска да бъдеш на това място. За да може ти да му дадеш слава. За да може ти да му дадеш почет. За да може ти да се радваш. И пак ще кажа, радвайте се всякога в Господа. Амин! Радвайте се, защото когато се роди Исус, ангелите са казвали благовествена и радостна вест, което ще бъде спасение за целия мир, за целия свят. И той, който ще вземе греховете, той взима твоите грехове. Амин! Така че заслужават да се радваш. Заслужават да му даваш почет. Така че Исус Христос, наистина, ако ние вярваме, че е възкръснал и сме го приели, животът ни трябва да говори за Него. Ние трябва да бъдем вече различни и стига вече с образани с този свят. Хората го правят и аз ще го правя. Он я работи повече, печели повече и аз ще го направя. Он направи по-хубава къща и аз ще направя. Он направи по-хубава баня, ще разваля моите, ще направя повече. Он слага по-хубава амнио до грома, ще изкара моите, ще слагам повече. Он направи по-хубава буклим, ще разваля, ще правя повече. А твоите пари тези, знаете ли колко главни деца и хора има? Вместо да развалиш този покрив, където си дал, толкова пари да направиш още по-голям покрив, по-хубаво ще даваш двойно повече пари на храни бедните. Дай ги да се види пред Бог, че ти си наистина християни, нахрани хора, които наистина се нуждаят. Утре ние ще имаме в наши трапези какво да едем, но има хора, семейства, деца, които нямат. Които нямат. Наши деца, това, което те имат, някои деца го нямат. Ние това, което ние позволяваме, огаждаме наши деца, други деца ги нямат. И жадуват имат това, което ние имаме. И ние трябва да помагаме. Бог ни благословява, но това благословение трябва да бъде за другите хора. Ти да благословиш самия друг. Амин. Бъдете благословени.
Алелуя! Църква на Паралимни, Христос възкресе! Наистина възкресе! Аз знам и вярвам едно нещо. Знам и вярвам силно едно нещо. Всеки един, който е тук на това място, един ден Господ ще ни каже, влезте в радостта на Господа. Амин! Искам да ви прочета нещо, което Христос казва към Паралими тази вечер. Аз съм възкресението и живота, който вярва в мене и да умре, ще живее. Амин! И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Амин! Алелуя! Господ обещава живот! Всичко! Господ обещава живот! Вижте, Той умря на този кръст не ти един ден да умреш, а да живееш. Амин. Той умря на кръста, за да можеш да живееш. Затова Той умря за теб. Ти днеска живей достоен живот за Него, което Христос, да видят Христос във вашия самият живот. Амин. Господ Бог да ви благослови. Амин. Много се извиняваме, обаче менеджера иска снимка. Герой Батос. Ще може ли така? Да, всички ще може да се държи. Няма какво място. Служителите ли ще го чакат? Джами, ако може да изместите кръста малко към апаратурата. Да, няма да падне. Хайде, мъжете, останемо кръсто. Антика, спини. Извинявам.